Здравейте, зрители на YouTube канала ми. Аз съм Mr. 3 Hours, а вие сте в моето шоу. Както виждате днес, съм с черна риза. Обикновено сте свикнали да ме виждате с бяла риза, червени теранти и червена въртовръзка. Да не ви се налага да идвам при вас или да ви подхвана в коментар, именно във формата, в която ме виждате в момента. Черна риза. Днес стартирам поредната си рубрика, която ще коментира нещата от живота, които специално на мен са ми бръкнали в сърцето поради една или друга причина и тя трябва да бъде разгледана. Та първата ми тема, която днес подхващам, е едно видео в YouTube от предаването на Мартин Карбовски, чието заглавие е Мария Игнатова и мъжът на сърцето й Виктор Димитров. Така е изписано в предаването. В първи момент, под мъжът на сърцето й, аз помислих, че мъжът на сърцето на Мария Игнатова, т.е. това е мъжът, който е до нея, т.е. мъжът й. Доколкото знам аз, тя, нейният мъж е Рачков. Не знам никаква друга биография, но се загледах в това предаване, понеже е ново, т.е. този епизод, и всъщност какво ми направи специално за мен лошото впечатление. Първо обаче искам да кажа, че хората масово не харесват джендъри, гей двойки и така нататък, но пък одобряват поддържането на приятелството с бившите. Лично аз не го одобрявам. Та нека видим какво казва Мария Игнатова в предаването на Мартин Карбовски. Окей, аз ще се разсейвам малко той, като е тук. Нищо. Да. Представи го, него, мъжа до тебе, мъжа на животка, предполагам. Мъжа на животка ми е Вики. Той е... Какво беше, мама? Мъжът на живота ми е Вики. Тоест, разбираме, че мъжът на живота й, това е нейният син. Реално погледнато, аз смятам, че мъжът на живота ти или жената на живота ми, това трябва да бъде човекът, за който си се омъжил, за който си казал, че обичаш или живеете на семейни начала, а не детето. Защо? Така мисля аз. Всъщност, детето се ражда от, нали, някаква ваша любов, която е пламнала и се е създало детето. Но не е задължително. Деца се получават и без любов. Та, правилният отговор на въпроса, ако на мен ми бъде зададен, ще очаквам и вашите коментари, кой е мъжът или жената на сърцето ви, би следвало да отговорите, че това е не синът ви, не дъщеря ви, не кучето, не котката, не Господ, а човекът, който е до вас, който обичате, т.е. двойката, мъжът и жената. След време, както Мария коментира, нали, нейното дете е мъжът на живота й, децата порастват. Те порастват и отлитат, поемат своят път. Тогава, какво прави онзи мъж, който по принцип би следвал да е на сърцето ви, т.е. мъжът на живота ви, какво правите в този случай? Мислите ли, че този мъж ще го задържите през цялото това време, ако сте поставили някой друг на първо място, а не именно мъжът, който трябва или жената, която трябва? Но нека чуем още интересни неща нататък в видеоматериала. Лично аз съм подготвил и телефон за връзка, пуснал съм във Facebook, който желая да се включи в моето предаване лайв, но както виждам, коментари до момента за желаящи за участие няма, поради факта, че хората масово се притесняват да изразят мнение лайв. Особено пък като стане въпрос за известни личности, което е груба грешка. Та, нека видим какво още се казва в видеото, което ми направи лошо впечатление. Чакай да превъртя. Трябвало, нали, раждането на детето ти да е най-светлия и най-щастливия ден в живота ти. При нас, за съжаление, не се получи така, просто беше много... След раждането, може би от някакъв летен грип. Основно не е било емоционално, приема нещо да се скапва, да се... Като поругаем прогрес, не казваме, че ми харесва. Българската Коледа, тъй като едно, променя през цялото време. Взел негово така решителността и малко така се посъс... Така, в предаването друго нещо, което виждам, Мария Игнатова коментира
бащата на нейният син. Лично на мен, представете само ситуацията. Някой ви кани и вие с радост коментирате поне това, което аз виждам. Може да не виждам добре с очилата, но смятам, че виждам много добре и разбирам. Това, което виждам аз в предаването, е, че поставете се вие как се чувствате в момента. Да кажете, примерно, вие сте мъж на Мария Игнатова и тя в предаването говори за нейния бивш мъж, колко е бил готин като баща и така нататък, и еди кво си, и еди що си. Мислите ли, че това нещо някак си не удря другият мъж, който всъщност би следвало се води мъжът на живота ви и на сърцето ви, не го удря в сърцето? Аз мисля, че го удря и то доста болезнено. Това, че някой си мълчи или че просто се опитва да свикне с ситуацията, бих казал, че е една огромна грешка, според моят немалък опит. Та нека видим какво се случва още нататък. Действа татко му, аз си малко след бащи, ах, на мама. Превъртам. Ами ние нямаме избор, ние имаме и деца заедно. Ти си бивша на Петко, който сега си има друга приятел, правда ли така? И тия три двойки са абсолютно италянско семейство и си ходят заедно на гости, се кръщисват и се обичат и са дома. Ами си много добре си съжителстваме и... Как го правите? Изчитвам съм любопитен. Не за друга ми, защото това е препоръка за всеки кой... Така, както разбираме, значи Мария Игнатова заедно с бившия си съпруг, Рачков, пък както споменава Мария тук, нали, заедно с неговата бивша приятелка и така нататък. Тоест, се получава един кръг от бивши, които продължават да се събират и да си живеят напълно приятелски. Имаме празник, значи аз с моята бивша или направо да ги събера всичките бивши, направо се обаждам всичките бивши, защото пък Мартин Карбовски казва, че това е напълно нормално и нали, хората трябва това нещо да го възприемат като нещо нормално и така нататък. Напротив, кое му е нормалното? Значи, събираме се всички бивши. Ми аз имам 20 бивши. И да се обадя на всичките 20 бивши, да дойдат с техните приятели и аз и моята настояща и тя с да дойде там и нейния бивши и така нататък и да друснем едно хорце. Супер! Какво ще кажете? Мислите ли, драги зрители, че това нещо, което го излъчват, предполагам и в ефир, не знам, т.е. на Мартин Карбовски, аз не гледам телевизия, не знам дали се излъчва предаването в ефир, но мислите ли, че тези известни личности, това, което представят пред масовата аудитория, е самата истина? Как мислите, че това нещо, това представяне, как трябва да поддържаме бившите си отношенията си с бившите, как нали, трябва да си помагаме и така нататък, да ходим, да си бъдем приятели и така нататък? Ми като сте си толкова хубави, ми що не си останахте заедно? Как това нещо го възприемат изобщо хората? Как им се отразява на тяхната психика? Дали това нещо според вас е нормално? Лично според мен това е тотално ненормално. Приключваш един контакт с бившия ти, затваряш вратата и продължаваш напред. Защото човекът, който е до вас, наистина, гледайки такива неща, нали, казвам като човек, лично мен ме заболява сърцето, когато виждам такива неща, се говорят известни личности и масово хората вярват на тези известни личности от телевизионния екран. Тук, уважаеми зрители, става въпрос за чувства. Значи, ако се правят такива, както, как да ги нарека, ще сложа една груба думичка, въпреки че не е точната дума, оргии. За мен това са едни... Не мога дори да си го представя на сън. Да се събирам аз, да дойдат моите бивши и на моята бившите и заедно да си лафим на празниците и да обсъждаме идеи и така нататък. Не смятам, че това нещо е нормално, уважаеми зрители. Ако наистина желаете да останете хора, да, имате деца с тях, имате, но сте приключили, започнали сте нов живот, поддържайте си окей отношенията с децата, те нищо лошо не са направили. Но с бившите, вие поради една или друга причина, със сигурност тя не е била хубава, сте прекъснали. Щом сте прекъснали, отдайте се на човека до вас, а не и на бившите, и на тези, и на настоящите, и на кучето, и на котката, и да заявявате в ефир как мъжа на сърцето ми е, жената на сърцето ми е
сина, дъщерята и така нататък. Именно така преди време гледах една тема на една известна жена, която се казваше, тя беше в политическите среди, не мога да се сетя в момента, най-известна такава двойка беше, която доста хора оплюваха как е могла тя да си остави едва ли не детето и да се отдава повече на новия си, както те го наричаха, любовник. Напълно нормално. Това е любов. Това е любовта между мъж и жена. Както казах, децата, окей, те се раждат, обичаме ги, така е. Но след време те порастват и си поемат своят път. Така че, драги ми дами, обикновено вие най-често така, според моят опит, това са мои статистики, постъпвате по този начин, т.е. да си запазите отношенията с бившите, и нали, когато може така да ги цоцате, да ви помогнат нещо, да скълъпете и така нататък. Не смятам, че това е хубаво. Не е хубава черта, това е отвратително специално за мен. Да, хора сме. Хора сме. Но това значи ли, че като сме хора, трябва да нараняваме тези, които са дошли, новите хора в живота ни, и едва ли не да ги лъжим? Ще се радвам да оставите вашите виждания по темата за или против поддържането на приятелски отношения с бившите в коментар. И преди да завърша своята тема, ще споделя как преди време, когато бях подфанал същата тема, само че не във видеоматериал, а в Facebook като коментар, едно момче ми написа във Facebook, в месенджера: знаеш ли, напълно си прав. Преди няколко дни ми се обади бившата, искаше да се видим на кафе, а аз имах нова приятелка. Аз отидох на кафе, по някое време се обади моята настояща приятелка и ми пита: какво правиш в момента? Аз се излъгах. Казах и, че съм просто на кафе с приятел, а всъщност бях с бившата си. Тогава, по време на тази среща, ме прободаха някакви вътрешни усещания в сърцето, че дали да не се върна пак към бившата и така нататък. Това породи едно разногласие в моята глава. Така че, уважаеми зрители, прекъснали сте връзката с бившата или бившия? Подхванали сте нова връзка? Затворете си старата врата напълно или единствено и отваряйте само по служебен път, когато е неизбежна. Благодаря ви! До нови срещи! Аз съм Мистер Три Аурс и наистина молете се, т.е. не се молете, не допускайте да ви подхвана в коментар в формата, в която ме виждате в момента. Черната риза. Не съм привърженик на черното. Привърженик съм на червеното, което граничи с любовта и омразата. Не обичам омразата, обичам любовта. Обичам червеният и белият цвят. Благодаря ви и до нови срещи!